Какви са технологичните предизвикателства пред бизнеса? Мотивирана съм да бъда част от екипа на Viva Credit, защото тук виждам как един бизнес се адаптира и променя в реално време, за да отговори на промените в света, който ни заобикаля. На мен се пада привилегията да посрещам бизнес предизвикателствата, които налага дигиталната ера и да въвеждам точните иновации при оптимално използване на нашите ресурси. Стратегическите ни цели са с фокус върху новаторството и интегрирането на изкуственият интелект в бизнес и клиентските процеси, като същевременно повишаваме ефективността и потребителската удовлетвореност. Автоматизацията на справките и оптимизацията на отчетността са вече факт. С допълнителната визуализация на отчетите, колегите ни в реално време следят резултатите си, което неимоверно улеснява оперативната им работа и им дава ясна посока за необходимите подобрения, които да предприемат. С подобен подход се автоматизират редица други процеси, с които да анализираме бизнес резултатите си по-точно, да подпомагаме продажбите и различните екипи в компанията. Работим постоянно в посока повишаване удовлетвореността на клиентите. Тяхната сигурност е наша осъзната отговорност. Внедряваме видеоидентификацията в процеса на онлайн кандидатстване. Така осигуряваме на нашите потребители по-бърз и много по-сигурен за тях начин за потвърждаване на самоличността им. Създаваме Viber-бот, който дава на клиентите един канал за връзка с нас и кандидатстване директно през Viber платформата. Всичко това добавя още удобство и бързина на услугата, а животът на нашите клиенти по-лесен с технологиите, които вече използват ежедневно. Интегрираме и VoiceBot, който да предостави още по-достъпна информация на нашите клиенти. Бърз достъп до всичко необходимо, като текущ погасителен план, срокове за плащане, размера на вноските и други важни данни, с които човек да управлява финансите си отговорно. В рамките на този мащабен проект внедряваме електронна система за подписване на договори и дори и в офис, с което значително подобряваме общото изживяване на клиентите. Работим и по автоматично изплащане на кредити на каси на различни партньори, с което клиентите ни могат да разполагат със средствата си още по-скоро. Във Viva Credit се ангажираме ежедневно да търсим нововъведения, които да ни правят по-гъвкави и по-ефективни в работата ни с колегите и като компания и по-удобни за клиентите, които имат нужда от нас всеки ден.